Прочутият скален град, Перперикони и други чудеса на източните Родопи ще бъдат представени в сърцето на Европа. По покана на евродепутата Искра Михайлова, обектите ще бъдат презентирани на 1 юни в Европейския парламент. Идеята е да бъде показано българското културно наследство в светлината на новия европейски Баухаус. Ще бъдат представени фотоизложба, както и уникален 4-метров макет на Перперикон. Заедно с ръководителя на проучването, професор Николай Овчаров, на тържеството ще присъстват кметът на Кърджали Хасан Азис и директора на историческия музей Даниела Коджаманова. ЕТВ също има представител в делегацията в Брюксел, в лицето на кореспондента ни от Кърджали Мария Милчева.